Добро утро от Ла Паз. Денят е неделя, 13 април. Като днес ще се разхождам из града, ще ви покажа какво ще видя. Включвам се от последния етаж на хостела ми с страхотна гледка над Ла Паз. Може да видите лифтовете над града също. Хостела ми се намира на улица Хаен, която е една от най-известните улици в Ла Паз, известна с колониалните сгради. Има много музеи също така, магазинчета за сувенири, които естествено в неделя 8:20 не са отворени. Неделя, почивен ден, Стефани. Но да, това съм аз. Това е улицата. Факт е, че е много по-различна от всички други улици в Ла Паз, като едните дни може да ви покажа и как изглежда през деня. От улица Хаен се насочвам към една от станциите на лифта, като първата ми спирка за деня е гробището в Ла Паз. Пето поредно гробище в Южна Америка. Извинявам се на всички, на които въобще не им е интересно, но на мен ми е интересно. Препоръчаха ми го в моя защита. Препоръчаха ми гробището да се види. Тъй като ми е на път към следващата дестинация, започвам с него. Осем и половина и улиците на Ла Паз все още спят. Може да видите и града от всякъде. Като това е станцията на оранжевата линия. Кабинките също са в оранжево. Сега ще ви покажа как изглежда вътре самата станция. И едно билетче, като цената е 3 боливияно, което е около 70 стотинки. Показвам ви карта на всички линии. Аз съм в момента по оранжевата линия. Юху! Това е билетчето, има QR код, като струваше 5 боливианос, тъй като ще сменя линии, трябва да сменя от оранжевата на червената линия. Сега ще ви покажа и гледки от лифта. Изключително интересна е цялата тази лифтова система, доколкото прочетох най-високата на света, като сега съм за една спирка. Ще сменя на червената линия, ще разгледам гробището и отново ще се кача на червената линия, тъй като тя продължава към Ел Алто, което е града до Ла Паз в високата част. Има някъде около 400 метра положителна денивелация. С лифт е доста по-бързо. Като нещо интересно, лифтовете са отворили врати през 2014 година, като идеята, доколкото разбрах вчера на тура с екскурзовод, е била повече за туристи, но местни са почнали много да използват лифтовете, тъй като е много удобно, много бързо, не е много скъпо. Доколкото разбрах, има отстъпка за, например, студенти, така че е един изключително удобен начин да се пътува в града. Показвам ви станцията, сега където ще слезна.
а това е червената линия. Тоест тук ще се прехвърля на другата линия. В кабинката много готино, точно като в градски транспорт. Хората вътре се заговориха и даже ме заговориха мен по-специално, тъй като снимах с камерата и ме предупредиха да внимавам с нея на следващата дестинация, която ще ви я покажа след малко. Като също така ми разказаха някои неща, за нещата, които се виждат. Например, тук в далечината, не знам дали се вижда на камерата, но трябва да е връх Хуайна Потоси, което е също известна дестинация за туристи, може да се качи и искам да отбележа, че можех да отида, но предпочетох неделните пазари в Ла Пас. Това, ако някой ми го беше казал преди години, че Стефани ще предпочете да ходи на пазар вместо на планина, нямаше да повярвам. И също така, върхът е над 6000 метра и казаха, че до него в дясно е имало писта. Провеждали са се състезания, световни състезания по ски, но вече не работи като ски курорт мястото, което е там. Но пък имат и други неща наблизко. Това е гробището, така че следващата ми спирка е там. За това гробище ми казаха, че е изключително интересно да се види заради графитите. Това е от гробището, като се отличава с наистина красиви графити. Като следващото място, което ми се искаше да посетя, е този квартал, ето там, който е познат също с графитите, уличното изкуство, цветните къщи. Доколкото четох, преди около 10 години е бил беден квартал и след това местни са решили да го направят нещо като туристическа дестинация, като го преобразят напълно. И все още е доста известно място, което да се посети, но за съжаление от хостела ми и също така вчера момичето, с което се бях записала на тур около града, ми каза, че има много кучета. А в хостела, както казах, ми казаха даже, че 2 туристи са били нахапани от куче и е трябвало да останат 15 дни в Ла Пас, в болницата, така че да, за съжаление пропускам и се насочвам директно към червената линия, към Ел Алто, където има голям пазар всеки четвъртък и всяка неделя. Пазар, който се води, може би, най-големия в Южна Америка, тъй като цели квартали в Ел Алто затварят улиците и всичко се превръща в един голям пазар, където може да си купите каквото се сетите, включително и кола. Така че насочвам се към червения лифт и може да ви покажа цветния квартал от високо. Показвам ви за сега какво направих и къде отивам. Качих се при тази станция за една спирка, смених линиите и се качих на червената, влязох при гробището и сега отново за една спирка се качвам тук до 16 юли. Спирка 16 юли. Hasta sé pues por qué ponen esos siglos. Por eso pasan en la calle y luego sí. ¿Qué significa eso?
При изхода има седелки за масаж, но има и нещо много по-важно, а именно закуска. Взех си един алфахор, типичен за Боливия, по-различен е от тези в Аржентина. Вътре, поне доколкото пробвах веднъж, е нещо като кремче на холидейка и една емпанада с кашкавал, като общо всичко беше 3 лева. Цялата съм в пудра захар и мисля, че след такава обилна закуска директно минавам на вечеря днес. Време за пазар. И сега се намирам в Ел Алто. За по-малко от минута в пазара видях да продават сокове, обувки, храна, шампуани, чорапи, очила. Да, има от всичко. Това вече е навътре в квартала, както може да видите, пак е пазар. И за около 5-10 минути в пазара видях неща, които не знаех, че съществуват. Не, че... камо ли да се продават. Като народ също така имам чувството, че целият Ла Пас и целият Ел Алто са се събрали. Но ми казаха, че сутринта, сега е някъде около 9:30 може би, не съм гледала часовника, но ми казаха, че сутринта има много хора и затова дойдох и сутринта. Но пазарът е целия ден. 360 градуса гледка какво може да си купите на пазара. Обувки, дрехи, кола, храна. Като това са колите, които се продават. Направи ми впечатление, че пише само WhatsApp номер, т.е. всичко като информация може би ще получите само по WhatsApp. По стъклото изписват някои важни неща за колата, които се продават. Какъв модел. Вижте, модел 2015 година пише тук. 4x4 и отдолу пише WhatsApp номер. Тук. 20 минути по-късно видях да се продават татуировки, бански, възглавници, работно облекло. Наистина въпросът не е какво може да си купите от пазара, какво не може да си купите от пазара. Качих се на синята линия да видя как изглежда пазара от високо. Нереално. Това е град Ел Алто от високо. ¿Y el Lucho cuándo va a estar? Pues entonces.
Не се вижда края на пазара. Продължавам с поредната линия на лифтовете, като тази минава на границата между Ла Паз и Ел Алто. В ляво е Ла Паз, а в дясно може да видите пазара и Ел Алто. Казвам чао на Ел Алто и хванах жълтата линия към центъра, като целта ми е квартал Сопокачи. Привет от квартал Сопокачи. Това е лифта, с който дойдох. Като кварталът е известен с графити също, които все още не съм видяла, но и с това, че е хубав квартал. Честно казвам, това са ми впечатленията и на мен за 5 минути в квартала за сега. Има си къщи, не е чак такъв богат и хубав, колкото Зона Сур, но със сигурност има разлика от центъра. Нещо средно между центъра и Зона Сур ми се струва. Дойдох от там, от Ел Алто. Като друго нещо известно в Сопокачи е тази панорамна площадка, наклонена черта парк, към която съм се насочила. Това е парк Монтиколо и панорамна гледка над града и квартал Сопокачи. Като както може да видите, има доста хубави къщи, както и блокове. Така че Сопокачи изглежда като един хубав жилищен квартал, бих казала. Днес не съм сигурна дали заради неделя или заради наближаващия празник следващата седмица. Навсякъде има хора с цветя. И сега ще попитам. сега ще попитам. Да, казаха, че това е по случай една седмица преди Великден. Ey, Narveni, mira, este cuarto puedo saltar. Естествено ще влезна в църквата. Жената, която продаваше тези нещица, ми подари едно, след като стабилно я разпитах как се правят и какви са традициите. Каза, че следващата седмица ще има много празненства и най-вече в Копакабана, където се случи и аз да имам резервация за уикенда. Ще мина през църквата сега. Как се казва на български, когато си в Рим, живей като в римляните. Така че отивам в църквата с това нещо. Доколкото видях, със свещена вода го ополяха. Не знам, ще видя сега. Поляха го със свещена вода и казаха, че се поставя на вратата на дома и така стои една година до следващия Великден. Много хубаво. Още в Сопокачи. Вижте какъв приятен парк в центъра на квартала.
Насочиха ме към тази улица за графити, като отсреща, между другото, е Хипермакси, доста известна верига супермаркети в Боливия. Казаха, че няма много графити, но все пак, ако искам, мога да се разходя по тази улица. Много приятен квартал, харесва ми, има и много ресторанти. Вижте колко е красиво. И това много ме грабна. В тази част Ла Пас прилича на един модерен европейски град. Градът е страхотен, неделята е страхотна, направих си страхотна разходка, а е 1,5. Сочвам се отново към лифтовете. Ще ви покажа какво направих и каква ми е целта. От пазара хванах синята линия, за да видя града Ел Алто и пазара от високо. След което продължих по сребърната, сивата линия, която е между Ел Алто и Ла Пас. Продължих по жълтата към Сопокачи, слезнах, разходих се и сега съм при Дел Поета, като идеята ми е да разгледам и бялата и оранжевата линия, след което да се прибера, аз съм някъде тук, за малко почивка. Този път съм сама в лифта. Е много яко. От бялата към оранжевата линия. Показвам къде бях днес. От центъра се качих до Ел Алто. Там видях пазара, после хванах сребърната линия, слезнах с жълтата към Сопокачи, което е някъде тук.
оттам с бялата линия зад хълма и сега се връщам обратно към центъра с оранжевата линия, като при мен има сега една жена и исках само да кажа, че много ми харесва това, че когато някой влезне в кабинката на лифта и има вътре човек, винаги поздравява с добър ден. Вече из центъра. Днес е по-спокойно, със сигурност си личи, че е неделя, няма много коли. Обикновено е малко по-натоварено. И сега ще ви покажа центъра, тъй като утре видях, че по прогноза цял ден ще вали дъжд. Така че продължавам с разходката в неделя. Това е една от главните пешеходни улици, които водят до централния площад Мурио. Има огромна разлика между различните квартали в Ла Пас. В отделно видео ще ви покажа зона Сур също така. Но мисля, че може да се види днес. Също има голяма разлика между Ел Алто, Супакачи и центъра. Това е площад Мурио, като преди няколко дни, като се записах на разходка с екскурзовод, си поговорихме за различните сгради наоколо, включително и за катедралата. Ще ви я покажа после. И вижте на какво попаднах. Отново за цветница. Атмосферата в града наистина е много, много хубава. За да не стане видеото огромно, ще ви разкажа допълнително за централния площад в отделно видео. За как прекарах цялата седмица в Ла Пас, като днес със сигурност всичко е много по-спокойно. Тук през делничните дни е пълно с хора, които продават каквото се сетите. Най-вече храна. При базиликата Сан Франциско и едноименния площад обаче не познават неделя. Много неща се продават, неща за хапване, има царевица, сок, отново от тези неща за цветница. Показвам ви какво си взех. Царевица с сирене. Струваше около 1,40. Като царевицата тук е доста по-голяма и не е толкова сладка, колкото в България. Честно казано, много ми харесва.
ще си я хапна и продължавам с разходката. Много беше вкусно, даже си взех втора и мисля, че това ще ми е обяда и вечерята. Като сега ще ви заведа на най-известната улица в центъра на Ла Пас. Това, дами и господа, е улицата или пазарът на вещиците. Като преди време тук е имало наистина жени, които са продавали неща за магии и така нататък. Сега е по-скоро място, където туристи да купят сувенири. Същинския пазар на вещиците го посетих преди 2 дни с момичето, което ме разведе из Ла Пас. Ще ви го покажа в другото видео. Беше много интересно, наистина. Но все пак улицата си е много приятна за разходки. Това е още от улицата, като заваля, така че скоро ще се прибирам. Преди малко попаднах на нещо много интересно, понеже докато говорих пред камерата, чух музика и малко беше като парад. Та отидох да видя за какво става въпрос. Попитах местни и казаха, че през май месец има голям фестивал и хората в момента се подготвят за него. Тоест това не е за Великден. И сега ще ви покажа кадри. Прибирам се. Това беше моята неделя в Ла Пас, като след няколко дни, може би сряда или четвъртък, очаквайте едно също поредно видео от Ла Пас, как мина цялата седмица. Очаквайте пазар на вещици, очаквайте женски бой или кетч, нещо, което е изключително интересно да се види в Ла Пас. Отделно карах колело по най-опасния път на света, така че Ла Пас е един изключително интересен град. Една седмица за нищо не стига тук. Много се радвам, че имам възможността да съм тук за една седмица и поне някои от тези неща да ги видя. Надявам се, че видеото ви е било интересно и до скоро отново от Ла Пас. Чао!